Добър ден. Добър ден, това е Дежавю. Здравей, Алина. Хора на средна възраст правят сблъсък. Не на средна, на преднала възраст. Здравейте и добре дошли. Днес е специален ден за нас, защото ще правим сблъсък след почти 8 години пауза в ефира на BTV. Още не сме в ефира на BTV, като сме ще ви кажем. Сблъсък, уважаеми зрители, уважаеми гости, като първата любов, годините си минават, гаджета се сменят, а ти се връщаш при нея. Някой само мислено, а ние двамата реално. Сблъсък започна преди около 15 години, всъщност преди малко повече от 15 години, и тогава една от първите ни теми беше за или против абортите. Оказва се, и то със съжаление мога да кажа, че тази тема е изключително актуална и сега. Поводът да я направим, а и да се върнем обратно на ринга, е кампанията на Движение за национална кауза на Правило за България. До май двамата с колегата Андрей Арнаудов ще се завръщаме тук и общо 4 пъти ще гостуваме на София Ринг Мол. Моля ви, аплодисменти за мола и тяхното гостоприемство наистина е страхотно. И ето тук пред вас на живо ще сблъскваме позициите на хора по теми свързани с раждаемостта. А най-горещата част от всеки сблъсък ще може да гледате на живо и по BTV в рамките на тази събота. Ако по някаква причина не може да дойдете при нас, може да гледате на живо събитията в страницата на ДНК във Facebook, както и на сайта на BTV. Разбира се, най-добрият възможен начин обаче да се видим е лице в лице. В този смисъл заповядайте тук, следете кога са нашите изяви, заповядайте в Ринг Мол, защото много скоро за хората, които посетят и ни видят на живо, ще има и изненади. А сега се концентрираме върху темата, свързана с абортите, тъй като това е една тема, която абортите всъщност са нещо, което са силен фактор лош в българската реалност и действително. И което влияе сигурно на прираста или по-скоро на отрицателния прираст. Според официалната статистика за 2016 година в България са направени 25 000 аборта. Това е само от държавните болници. Като добавим и частните, цифрата скача над 100 000 прекъснати бременности. На практика абортите в България са повече от ражданията през 2016 година, които са доста под 70 000. Не случайно страната ни е едно от последните места в света по раждаемост. Абортите, които ни вълнуват днешната тема, са тези, които са направени по личен избор, а не по медицински причини. Защото те са свързани с цялостната нагласа на българите да не правим много деца. Мога да ви кажа, че по-голямата, огромната част от абортите са направени именно по личен избор, а не по медицински причини. И така, темата, с която откриваме сблъсъците в подкрепа на кампанията на НДК. Браво! На Националния дворец на културата. Подкрепа на кампанията на ДНК е за или против абортите. В тази тема изключваме случаите, в които бременност се прекъсва по медицински причини и се фокусираме върху личният избор и сексуалната култура на българите. Трябва ли абортите да бъдат забранени или трябва да се работи повече за сексуалната култура на подрастващите? Условията за отглеждане на дете ли са довод за подобно решение или личната нагласа на родителите? По какъв начин прекъсването на бременност в ранна възраст влияе на жената след години? И сега идва най-интересно. Момента, в който казвам, че въпросите са много, а времето е ограничено. Сблъсък се връща обратно на ринга с първите гости по темата. Сега ще поканя жена с активна позиция за абортите. Тя е бизнес дама, която намира време да отгледа огромното си количество деца. Тя е истински състезател в категория Супер майка. Аплодисменти за Аделина Банакиева! Добро утро! Здравейте! Добро утро! Заповядай! Здрасти! Искаш да ти взема халата? Той ми е хубав синьо. Защо те пали тази тема? Знаем, че си говорил и друг път по нея. Пали ме, защото аз я свързвам с ограничаване на правата на жената като цяло. Според мен жената има правото да решава сама какво да прави във всяка една област на нейното съществуване. Прекъсването ще продължи след малко, за да поканим това опонент. Сега ще поканим на ринга опонентик и защитник на тезата, че абортите не водят до нищо добро. Той е енорийски свещеник и не би изправил възможностите на медицината срещу християнския морал. Той е непремерим състезател в категория живот. Аплодисменти за отец Владимир Дойчев. Добро утро! Добро утро! Здравейте! Заповядайте. Благодаря ви за това. Между другото, чухте встъпителните думи на дамата. Ако не сте ги чул, да ви ги повторя така леко перифразирано, че всъщност това, което не е пали, е правото жената да има избор. И правото на аборт е част от свещеното право на жената да избира как да си живее живот. Всъщност аз съм тук, за да защита свещеното право на живот, както и правото на тази личност, която започва съществуването си в корема на жената, но всъщност е самостоятелен индивид. Това е друг човек, който също има права.
Чудесна начална теза. Ще ви чуем и двамата. Само преди това да дадеме право на Алина да открие първи рунд. Алина, заповядай. Сме. Заповядай. Музика, колеги. Аплодисменти за Алина, а ние казваме начало на първи рунд. Логично звучи това, което казва опонентът ти. Правото на живот е право на този човек, който реално вече е в отробата на жената. Не оспорвам християнските ценности. Аз съм наясно като майка, отгледала децата си и участваща много активно в помагане на деца без родителска грижа, че тези деца не могат да бъдат отгледани сами. И Бог не ги гледа в мига, в който те се родат. Нито Той ги храни, нито Той им сменя памперсите, нито Той им осигурява място в детската градина. Ако Бог правеше всички тия неща, вие как щяхте да се спасите? Бог е поставил всеки човек с някакви ангажименти. Моля ви, хората се намират в различни зависимости през целия си живот. Това, че детето се намира в зависимост от вашето тяло, не означава, че то не съществува. Операторите, редакторите се намират в зависимост от фирмата на Иван Андрей. Представете си дали би било нормално на тях да им хрумне да убият някой от тях, понеже не могат да му плащат заплата. Само, че оператора съществува независимо от мен. Много пъти ни си искал да убиеме някой от тях, но никога не бихме го направили. Да, сигурен съм, вярвам ви, момчета. Освен това, и той съществуват независимо от мен. Докато аз, когато съм бременна и родя, аз казвам край на собственото си съществуване. Когато детето е на една година, нима то не е зависимо от вас. Моля ви, аз имам един проблем с цялото това предаване. Давате ли си сметка какво се случва с нас? Ние в момента като общество водим дебат за това трябва ли да убием децата си или не. Не водим такъв дебат. Извинявайте, но ние не сме... Ти вярваш, че това е убийство? Най-примитивната част от човешкия морал. Ако и това не можем да решим еднозначно, какво ни става? Така, аз може би бъркам, но ние живееме в светска държава. Аз не защитава теза за убийството на нашите деца. Аз смятам, че аз живея в светска държава и много държа да продължа да живея в светска държава. И тази държава няма да ми налага кога да раждам, защото има християнско мнение. Да кажем, не можем да си убиваме децата, а в светската държава можем да си убиваме децата законно, чудесно. Значи аз държа на светската държава и на нейните закони. Законите ми позволяват аз да избера... Това, че нещо е законно, не означава, че е морално. Именно това се състои. В това състои деградацията ни като държава. Ама дайте да приемеме тогава, защо да се ограничаваме с християнството, да приемеме ширията, да приемеме будизма и въобще хей така да не се ограничаваме. Вижте, тук не става дума за християнски морал, тук става за обикновен човешки морал. Става дума за най-чистата форма на любовта. Моят обикновен човешки морал ме кара да произведа качествен продукт. Майка, какъв качествен продукт, какво ви става? Моят качествен продукт, който излиза от мене, аз нося отговорността в това, в кой миг аз имам силите да го детето ви не е продукт. Това трябва да го знаете. Детето ви е човек. Докато не се прехранва само, за съжаление е зависимо да му платят тока. Тоест до 16 години можем да ги убиваме. Не, те просто не могат да си платят тока. Според мен основата на тезата тук е термина, който вие въведехте. За или против да си убиваме децата. Тук сега това е малко спорен момент. Тук става дума за живот или смърт, бе хора. Не разбирате ли? Детето е дете още от мига на зачатието според учението на църквата. Това според закона на България не е така. Според закона на Република България, според светския закон на Република България, това не е така. Светския закон. Според кой закон? Според моят закон. Това, че закона ви дава право, не означава, че е морално. Разберете го. Обратната теза също е интересно. Някои морални неща, които закона не ни дава право да ги правим, също е хубаво да не ги правим. Примерно, понякога е морално да минеш на червено, защото еди какво си трябва, но не е добре. Да, ама нали ви обявихте в началото, че тук става дума за класическия случай, а не за изключението. Точно така. Точно така, но искам да кажа, че когато има морал, тъй като морал е нещо, което при всеки човек е различно. Морал е ужасно разтеглива понятие. Аз за това говоря за деградация. Ако ние не можем да постигнем морален консенсус около това, че децата ни трябва да се родят живи,
Значи нашата държава е на път да изчезне най-напред морално, а после вече физически. Ма това звучи, извинявайте, че ще го кажа, но звучи наистина от всеки сперматозоид хайдутин. Просто това е малумно и ужасно глупаво, защото не може да се случват така нещата. Детето и демографска криза не се бори с раждаемост. Не, демографска криза се бори с морал. Когато хората започнат да придобиват морал в цялата тая верига, която води до тя се бори с държавническо мислене, на деца. Не с религия, не с вяра. Тя се бори политически. Държавническото мислене може да се промени, когато в политиците има морал. Пак същото идваме. Всичко е въпрос. Ние говорим за днес и сега. Кампанията ДНК е днес и сега. Тя не е друг път. Тя е в сегашните условия. И в сегашните условия имаме двойни сметки за ток. И ако аз съм майка с такова дете, имам проблем. Детето. Така ли? Не, аз просто няма да го родя. Просто няма да го родя. Става дума за да няма да го родите. Става дума за аборт, нали? Това е темата. Да, става дума за аборт. Ако аз трябва да си направя сметката дали мога месеци наред да плащам тока или не, и дали ще подложа едно клето създание на съществуване без електричество, тоест да го убием, то аз просто няма да родя. И според законите на светската ни държава няма да го родя с пълното право да го направя. Аз не оспорвам, че има такъв закон, но понеже нямате ток, не може да убиете един човек, защото всичко се случва. Ма дайте ми основание да не го направя. Дайте ми основание, в което църквата е там, където съм аз. Да обича детето си, това е. Основанието е елементарната човешка любов. Не съм видяла синовете си да ядат вяра. Честна дума. Може ли да ви питам нещо? Един вид основание може ли да бъде, че тя няма право на това? Единственият, който има право на това е Бог и това е негово решение, а не нейно. Ето ти основание, че това нещо, което се случва в тебе, ти нямаш права над неговия живот и смърт. Ако то съществува без мен. Ако си плати тока без мен, то тогава аз ще се възпроизвеждам immediately и постоянно. Тоест до 16 години, ако не плаща ток или ако не се е хванал на работа. Вижте, аз се занимавам с доста социални проблеми. Занимавам се с децата от бившите СОС селища в Дрен. Така, да ви кажа честно, аз там църква не видях и Бог не видях. Между тези деца не виждам никой, който църквата дори или Бог да е завел детето и да го запише в хубаво училище. Аз го правя. Трябва да успеете да видите Бога в съвестта си. Ако не го виждате не искам да виждам Бога, аз виждам личният си морал. И този личен морал вашия личен морал води до там да защитавате аборта в сблъсък. Това трябва да бъде едно и също в един идеален свят. Не. Бога и личният морал би трябва да бъде едно и също. Казвам ви, това предаване... Ние продължаваме да бъдем светска държава. Църквата е изключително компрометирана. Тя не присъства в реалното ни съществуване. Дъвки, които ви карат медиите. Моля ви, как ще е това институцията? Аз живея на село до София. Аз познавам моя поп и двама-трима. Ми да ви кажа честно, ако те са моят морален коректив, благодаря. Говоря съвсем конкретно, ще ви кажа имена, ако мисли трябва. си за твоя си морал и за твоя си морал. От аборта стигнахме до вашия норийски свещеник. Това е... защото вие представлявате... Не мисля, че е добре да говорим за частия случай, иначе твоето мнение е твое мнение. Аз представлявам църквата като учение, а не вашия норийски свещеник. Ма той е здрав, той вероятно е по-добър свещеник. Църквата като учение или съществува и работи, или не. Не мисля, че твой опонент трябва да отговаря за морала на твоя норийски свещеник. Сигурно е, че не трябва да отговаря, но тя трябваше да направи така, че аз да отида в църквата. Добре, не те ли шокира при условие, че църквата не ме е накарала да отида там? Темата не е църквата. Факта, че вие сте на онова морално ниво, което ви води тук да защитавате убийството на неродени деца, означава, че имате проблем с църквата 100%. Аз защитавам невъзможността на жената да отгледа дете в даден период от време. Тоест, ние някаква чиста раса трябва да създадем от щастливи и морално осигурени хора. Давате ли сметка какво казвате? Абсолютно категорично смятам, че е така. Не знам на колко протеста вие сте били на майките на деца с увреждания, но аз ходя на всеки техен протест. Първо, 98% от тези жени са без баща. Там не фигурира бащата. Нали не обвинявате мен в това като добре, ако мога да си спеста това нещо. Струва, че вече е друга теза. Тоест болните деца нямат право на живот? Не, аз искам... Тоест болните деца нямат право на живот? А вие смятате ли, че когато се докаже, че плодът е увреден и че това ще бъде един изключително тежък и изпълнен със страдания живот, вярвате ли, че дори тогава не трябва да се подходи към аборт? Питам ви, хората с увреждания имат ли право на живот? Ама аз ви питам, дали вие вярвате, че на един доказано увреден плод... Това е съвсем очевидно, моля ви. Хората с увреждания, това е огромна група от хора, които гледат по телевизията, не дей така. Хората с увреждания имат право да се родят
да живеят и да се докажат като Само, че човешки майката същества. на този човек има правото да реши. Има ли силите да го поеме? Да, Има ли силите ако да не може понесе да го тази поеме, има тежест? институции и тъй нататък. Не, няма институции. Въобще забравете за институции. Институциите не фигурират. Тоест, по дефиниция никой няма да се Ма грижи. заклевам се, че няма институции, които да работят. Това обаче не означава, че трябва да Ако убием имаше човека. институции, този дебат би бил Тук не абсолютно говорим за институции, небезпредметен. тук говорим за простия човешки факт, че човека с увреждане или здравия човек, или който и да е човек, има право да се роди, Мичка. Има право да се роди, разберете го. Всеки човек има право да се роди на този Всеки свят. човек трябва да бъде Разбирате отгледан. ли, че има нива на страдание и представете си доказан плод, който не просто ще бъде човек с увреждане, ама ние а говорихме ще тук. бъде едно... Сега ще влезем в частни случаи, други хиляди има за изнасилване и т.н. Нали говорихме за класическия случай, не за... Затова казвам, дали защитавате, че право, дори не е право на жената да премахне плода, дори тогава, когато и се каже, че диагнозата е ужасна и ще се роди дете с... Защитавам правото на всеки човек да се роди. Като представител на църквата, който защитава живота. Ма това е абсурдно. Да се раждат просто едни същества. Аз Добре, така искам дайте да ви направим кажа тогава честно, един според списък, мен кои хора нямат право да живеят. Извинете, това е фашизъм. Аз направим бих един искала списък, да правя примерно, васектомия на незрящи, всеки, който няма средно образование, ама не ми дава право закона, за съжаление. Я пак. Защото средното образование... Я да чуем тази не За мен стандартна теза. възпроизводството на хора, които нямат интелектуалния, материалния и какъвто и да било човешки капацитет, сиреч, не са завършили Шокирате ме с поне тия Това неща, малко които фашистко, говорите. дори на мене ми звучи. Шокирате ме, Просто извинявайте, ама Да, но, но за съжаление законите в ако държавата не нямаш ми две го висши позволяват образования, този момент. или си роден на Добре. село, или просто си незрящ, значи нямаш право да се родиш. А средно основно върши работа. Средно основно, окей, дай да да. дадем или- Все пак трябва да могат да се Или подпишат, средно специално, разбираш. някой дето може или да работи. Чакай да чуем на църквата отношението към това, което чу току-що. Не, аз казвам за какво си мечтая, за съжаление. Да не ви дава Господ да Ужасни имате мечти. власт да реализирате мечтите си. Просто затъваме в този разговор, ужасно да ви кажа. Ужасно, Въобще защото не затъваме дали знаете, в че това разговор. предаване ще свърши, а съвестта ви ще си остане. Не, обаче въпросът, който тя поставя, е много хубаво. Хора, които не са осъзнати, които не знаят точно защо правят деца, как ще ги Ма те гледат. не знаят и защо И какво- Да ги забременяват. убиваме за глупост. Именно защото и Не църквата казвам и да ги убиваме, институциите. обаче наистина Добре, има ли... какво казваш? Виж колко хубаво те питат. Да ги опиваме за глупост. Ето, човека предлага. Ти сте съгласен ли си? Какво Не бе, ви просто има ли знам? смисъл? Аз да направо- преустановиме направо ме възпроизводството на същисват такива тия кадри. тези. Не е ли ето, по-добре за да държавата? преустановим Така няма ли да производството, решиме повече казва тя. проблеми? Тя казва друго, тя казва въобще да направим така, че тези хора, когато не са осъзнати, Или да ги не се слагаме в възпроизвеждат. лагери. Искате ли лагери да Не, направим? васектомия е абсолютно достатъчна, защото така ще трябва все пак сами да Вижте, се прехранват. Няма Аз да не иска искам лагери, ги- защото това са разходи на Вижте, държавата. това е смешно, обаче всичко това е отговорност за цялото ни общество. Ако се питате, що се случва после нещо в нашата Знаете ли държава или какво що не се говори за случва, цялото ни общество? това не се На случва или се 20 в случва понеделник. заради този тип морал, в който човек мисли само за себе си. Искам да ви кажа с две думи за един човек от Евангелието. Той се казва Ирод. И понеже е чул, че Христос като се роди ще заплаши неговия, как да кажа простичко, рахат на владетел, убил всички деца в района от 2 години надолу. Това е олицетворението на, как да кажа, на сатрапа в Евангелието. Става дума, там в Евангелието е закръглено на 14 000 деца. Вие казахте други цифри, ние сме много по-грозни и страшни от този евангелски сатрап, разбирате ли? Да, ама аз мисля, че малко има разминаване в терминологиите и в това начин, по който Тоест- ги Мисля, че измисляме. базисният проблем. Тоест, ако е неродено, Базисният ако е проблем се неродено, казва може, Байрам а ако Али. се роди... Това е За нея- 9-годишното за нея- дете, за нея- което не замина на трансплантация. Това ни е базисният проблем. Отговорно- И за мене, докато този Тогава, проблем тоест, не да бъде направим- разрешен, Да направим един сблъсък за държавните институции. Тогава Ама ще се то е поканят свързано. представители на държавните То е институции, пряко не от тези свързано. Владимир Дойчев. И но нещата вижте, ще се... докато няма държава, То- няма да има раждаемост. Точка. Както и да Тоест- ходи тоест църквата, ние каквото и да произвеждаме само проповядва. материално задоволени Църквата хора. не плаща тока на децата. Това е. Вижте, свещеника каза, че докато няма морал, няма да има раждаемост. Не, не е докато няма така. държава. Не, И че наистина морал, не е принципно, така. като човешко Ми, качество, може да аз съществува и знам, страни че с много по-дълго. когато Това е сина ми се вашата теза, разболее, аз извинявайте. отивам на лекар и Имаше ми един трябват човек, пари. имаше един човек пак с брада, казваше битието определя съзнанието, нали?
Да, така е. Да, не Абсолютно точно това съм казваме, че не е съгласна, така. Че човека, нали знаете кой е? Или да ви подсета кой е? Вижте, Може би отче, имате предвид господине, Фройд, нямам извинявайте, не представа. знам как се дума за нарича. Карл Маркс. Аз за Карл Маркс. Искам да ви прекъсна за малко, защото ние се съобразяваме с живия ефир. Между другото, правите изключително интересна дискусия. Чак ни е яд, че не... И чак ни е яд, че вече не правиме сблъсък реално по телевизията. И полезна, не само интересна, но и полезна. Това ще е ви по-важно. прекъсна за малко, защото включването ни на живо се забави. Ще покаем опонентите за втори рунд. Ще сложим началото на втори рунд и ще продължим до включването, а чак тогава, колега, ще излучим следващите видеа. Да. Добре, супер. Аплодисменти за нашите втори гости. Това е лека импровизация, защото така е, че се забави включването ни на живо. Добро утро. Добре дошла. Добро утро, здрасти. Добро утро. Здравно. Здрасти, добро утро. Заповядайте. Така. Заповядайте. Алина, ела. Ще сложим начало на втори рунд, а после ще очакваме включването на живо побити. После ще изиграем още веднъж втори рунд. Заповядай. Взема видеото за трети рунд. Добре. Внимавай как слизаш. Така, сега ние ще кажем начало на втори рунд. На тези, които ни гледат на живо във Фейсбук, искам да напомня, че за да участвате в кампанията на ДНК трябва да качите снимка на положителен тест за бременност, видеозон или снимка на вече роденото си бебе, заченато след 1 януари 2016 година на страницата на ДНК в Фейсбук и то ще бъде включено в най-голямото кръщене, правено сега в България. А много известни българи ще станат кръстници на децата. Сега по темата за или против абортите ви представям новите участници. Певицата Сантра, която подкрепя Ади Панакиева, въгъла на поддръжниците на абортите, и доктор Георги Николов, който ще подкрепи противника на абортите, отец Владимир Дойчев. Здравейте и добре дошли. Сега, първо За с дамата 2 минути да започнем. сте в ефир, За само 2 да минути кажа. ще влезем в ефир, но това ще ви, така не, че ще се случи по естествен начин. Чухте какво се случва в първи рунд. Ти си дама, моля те, кажи си впечатленията. Нека ти започваш първо. Доста интересно е, че сте поканили мъже да коментират против. Чуваме те. Ами защо не? Да коментират против. Защото те нищо не разбират от тая работа. Не, Тоест това трябва да не си е. направил 3-4 аборта, за да можеш да Идеално. говориш за Един, това. лекар Или и мъжете един изобщо свещеник- като цяло са лишени от това. Един право. лекар и един свещеник не разбират нищо от тази работа. Просто са мъже. Да. Тоест мъжете нямат Говорят право за нещо, което касае жената. Мъжете Някакси отиват не ми в се този струва лагер, много дето... адекватно. Добре. Става Това дума ти е за тезата, след като изгледа целият първи рунд. Ами, Най-малкото една от най-малките тези, че това са два мъже, които коментират женското тяло и какво жената трябва да прави с него. Говори ли някой известен? Колкото си спомням, аз не съм защото коментирал се чува, женското ау. тяло, а правото на човек да живее. Или Така мъжете де. нямат право да се изказват. Кой точно Този ражда човек- детето? този Кой човек- ражда детето? Вие ли? Този Аз човек, предлагам, ако който искате ще се вие да роди, родите едно защитавам дете. неговото право. Или вие ще ми отнемете право да говоря. Стори ми се, Ако че Не, три трябва. шестици има на маратон. Аз не искам да ви отнема правото да родите дете. Щом искате да раждате, раждайте. Само секунда. Не мога да съгласен ли да сте схвана първо логиката ви. на вашия партньор да обърнем малко внимание? Добре дошъл при нас. Съгласен ли сте с тезата на дамата, че общо взето само жените имат основно право да говорят за това? Първо. И второ, вашето впечатление от първи рунд. Първо, аз съм акушер и гинеколог. Да. Независимо, че сте мъж. Да, независимо, че съм мъж, по стечение на обстоятелства се занимавам с асистирана репродукция, т.е. аз правя и децата на всички уния жени, които не могат да имат. Отглеждам, така да се каже, бременностите им, родоразрешавам ги и по някаква причина може да се счита, че имам някаква представа за това Чуваме те. нали, какво се случва в едно женско тяло. Да. Второто нещо, което ми направи впечатление от първия рунд, беше, че ако следваме логиката на отсрещната страна, мисля, че едни 6 милиарда са излишни на планетата и в момента. Обаче няма как да стане това нещо по понятни причини, нали? Защото За жалост, така да. наречените качествени... Окей, той има много лесен начин да се случи, нали, разбирате, но Не, това това не е зловещо. Не нали, трябва зловещо да не говорим бива такива така да неща, говорим. а по-още, че не трябва и да ги мислим. Разбира се, въобще Обаче не ми- логиката да. на разговора води тъкмо на там, нали Точно видяхте? така, защото аз мога да кажа, всеки пот с коефициент под 140 заминава под ножа. Не, аз Нали, говоря за и някой, който не може да си напише името, защото аз съм масово съгласен, но такива хора имат по 9 деца. Това е
Но това е тяхно, чуйте ме, но това е тяхно право, което те имат просто заради факта. Не, те го правят поради факта, че не знаят как да не го направят. Това е всичко. Значи, моите впечатления, искам да ви кажа за раждането на тези много деца. Това е едната страна на въпроса. Ние тук говорим за абортите. За съжаление, голяма част от жените, които идват да правят аборти, въобще не са от тая част на населението. Знаеш ли как да си напишат името? И знаят как да си напишат името. Те правят основно абортите. Тракат по телефона или, както се казва сега модерно, мажат по телефона с скоростта на светлината, обаче така не са си направили труда да видят как да водят нормален полов живот и да имат съответна контрацепция, която е на разположение навсякъде в страната, не струва скъпо и няма никакъв проблем да се предпазваш от времето. Което казва доктора, един порок води до друг порок и накрая това води до смърт. Винаги греха се намира в верига с други грехове. Порочният живот води накрая до убийство на дете. Аз искам още нещо да кажа. Въобще не съм против правото на жената да избира дали да направи аборт или не, още от самото начало да го каже и не искам да влизам в конфликт. Значи законодателят е решил, че такова право при определени обстоятелства ще има и точка по въпроса. Не съм против това. Обаче има 3 неща, които искам задължително да кажа. Първо, има контрацепция и за това се знае много малко. Второ, най-честата история, която при мен идват, са млади хора. Тя забременяла, не е сигурна дали е той, след 6 месеца решава, че е той и се женат, след 1 година и половина идват за инвитро, което е ужасно. Искам само да ви прекъсна да чуя вашите аплодисменти. Вече сме на живо по BTV. Трудно е първия път, обикновено експеримента ги правиме аз и Иван. Уважаеми зрители, страстите на ринга на сблъсък, който се завръща след 8 години за първи път в BTV, до сега бяха много високи. Вие ни заварвате в средата на втория рунд. Напомняме всички, които не ни гледат на живо в Мола Науковорство или онлайн, че спорим по темата за или против абортите. Това е първото от специалните месечни издания на сблъсък обратно на ринга в подкрепа на кампанията на ДНК. Направи го за България. И първия сблъсък в ефира на BTV след 8 години пауза. Нещо като романтично завръщане при първата любов от гимназията. Да кажем някои думи за инициативата на ДНК Направи го за България. Ние от ДНК вярваме, че единствената смислена национална кауза в България през 21 век е да останат българи в тази страна, защото ООН отдавна ни обяви за най-бързо изчезващата нация в света. По тази причина кампанията Направи го за България цели да стимулира раждаемостта и да повдигне дебата, какво трябва да променим в средата и законодателството у нас, така че да се раждат повече деца. Повече за кампанията ни може да научите на страницата във Фейсбук на ДНК. Сега, тук на ринга, както Андрей каза, ни заварвате някъде към средата на втори рунд. По темата за или против абортите. Вече няколко минути в 2 ъгъла излагат аргументи Аделина Банакиева и отец Владимир Дойчев. До тях седнаха Сантра и доктор Георги Николов. След малко ще започнем с 3-ти рунд, но първо вижте телевизионното завръщане на единствения по рода си нарисуван интелектуалец Недялко М. Цанев. Той също се вълнува от темата за раждаемостта и абортите. Видео, колеги! Програмата на BTV продължава с публицистичното предаване 2 минути с водещ Недялко М. Цанев. Здравейте, уважаеми зрители на BTV и предаването 2 минути, в което казваме много неща за малко време. Днес темата ни е озаглавена «Как да повдигнем раждаемостта в България». Поканил съм интересни гости, които едва ли ще имат време да се изкажат, но самото им присъствие е забележително. Да питаме първо социолозите. Господин Райчев? Проблемът с раждаемостта следва да се разглежда. Ако обичате по същество. Майката си трака. Тук сме на едно мнение. Да попитаме шоумените. Забей Арнаудов? За да се решат българите да имат деца, трябва да бъдат насърчавани повече. Например, в ДНК имаме инициатива «Направи го за България». Тя ако за мъжа си не иска да направи дете, дали ще го направи за България? Недялко, по-добре едва ли ще стане, така че няма за кога да се отлагат децата. Тити Папазов дали е съгласен? Усетих емоцията, но не разбрах думите, затова пак към Забей. Който изпрати до 1 май снимка на новородено или видеозон на заченето дете в нашата фейсбук страница, в края на годината може да участва в най-голямото масово кръщене в България. Ще го направи патриарх Неофит, а известни лица ще бъдат кръстници. Звучи добре, чак ме е яд, че не съм го измислил аз. За финал да попитаме раперите. Ди? Много хора ги е страх да имат дете, но истината е, че когато се роди, детето ти дава сила. Затова не правете аборти. Got me? Не съм очаквал толкова дълбоко съждение от рапър. Браво!
Peace, bro. Сега вече си ти. 2 ни минути изтекоха. В заключение мога да кажа, че единственото решение на проблема с раждаемостта е да се правят деца. Направете го за България или за себе си. То е едно и също. Make babies, not war. Заповядай. Айде, Лина! Така, ние ще кажем начало на трети рунд, а вие не забравяйте, че за всяка снимка във Фейсбук ние ще осигурим по 1 лев за хората с репродуктивни проблеми. До тук са записани близо 1000 бебета. Представяте ли си, дами, уважаеми зрители, ние продължаваме разговора. Помня, че 2 неща казахте, остана третото. Нали, ние сме професионалисти, ще ви дадем думата отново. Представяте ли си, дами, какъв дисбаланс съществува в страната? Доктора се среща, а пък и свещеника, защо не? С стотици, бих казал хиляди, десетки хиляди жени, които или при него отиват, за да излекуват невъзможността да имат деца. Или при него отиват, за да се помолят и някакси свише да им се даде възможност да имат деца. За да се изповядат. И това са десетки хиляди жени, чиято мечта е да осъществят и общо взето и Божието провидение да имат деца. А в другия контекст има пък стотици хиляди жени, които правят с лекота аборт. Само да ви кажа, че 90% от жените, прекъснали по свое желание бременността си през 2016 са точно между 20 и 30 години. Жени, които са във възраст, в която би трябвало да раждат. И голяма част от тях после, може би, не биха могли да имат деца по различни причини. Доктора, предполагам, ще го потвърди това. Така че правото на избор е нещо, което всички трябва да уважаваме, но не трябва ли да... Да, всъщност, не трябва ли да уважаваме и... Основно това, което цитира, е наистина една много тъжна тенденция за това, че хората не са в състояние, когато могат, не могат, когато са в състояние. И в крайна сметка тук става въпрос, според мен, за това, че не е хубаво да се ражда дете. Значи, едно дете най-вече се повлиява от майката. Ако майката не знае изобщо за какво става въпрос, не е готова за това дете, не го иска наистина. По-добре детето да умре. Един човек се ражда в този свят. Да. Един човек се ражда в този свят. Да е майка, по-добре детето да умре. Само една секунда, не съм приключила. Един човек се ражда в този свят и според мен иска по някакъв начин да бъде искан от родителите си. Тоест, ако не е искан да умре. Горе-долу, да. Искам да ви кажа нещо, защото детето, за съжаление, се ражда от жената, не от мъжа. Понеже вие сте, как да кажа, човек, който е популярен сред младите хора. Аз съм свещеник и съм длъжен да ви кажа това, понеже едва ли някъде друга да ще се засечем. Дано да можете да носите отговорност за децата, които ще ви подражават на думите. Това е много хубаво. Секунда, не ще отговоря на това, защото това е директно нападение към мен. Аз искам да кажа тук нещо. Нека църквата тогава да носи отговорност върху нейните. Може ли само една секунда? Отговорност носят родителите на децата, как възпитават децата си, а не другите хора. Добре, да дадем думата и на останалите. Слушам те. В момента вие правите така, че младите хора да правят аборти. Аз правя. Не ми прехвърляте тази отговорност. Това е отговорност на родителите. Не е моя. Идеята юруш на абортите, нали? Това нито аз, нито казва това. Никой не казва твърдите, че те всъщност казват, че младите хора трябва да правят. Аз защитавам правото на жената да избере. Те казват, че защитават правото на избор. Това е нищо повече. Аз не казвам на младите хора юруш на абортите. Това е аз имам 5 сина. Аз имам 2,5 внука, единия на път. Въобще не искам да мрат деца, но не искам некачествени деца. Не искам да гледам... Не искам да гледам бедни деца. Не искам да гледам деца, които израстват неграмотни. Кой решава как може така да се говори? Значи може ли да попитам вас? Вие защитавате случая, в който една майка, например... Необичаните деца е изключително трудно да станат качествен продукт. Тоест, ако са необичани, да си отиват. Само за секунда ви прекъсвам, колеги, да видим още едно видео и след това ще продължим. Децата са най-великото нещо в живота. Това е най-голямото щастие. България има нужда от още много деца. И с голяма чест и огромно удоволствие участвам в кампанията. Защото мисля, че това е най-слънчевата кампания, в която съм участвала. Време е и ти да направиш нещо за България. Създай живот. Ако на вас ви предстои да станете родител,
Споделете го с нас. Качи на страницата на ДНК във Facebook селфи с положителен тест за бременност. Снимка от Видеозон. Или пък най-хубавото, вече роденото ви бебенце. Призовавам ви, направете същото и вие. За всяка споделена снимка ДНК ще осигури по 1 лев в подкрепа на двойки с репродуктивни проблеми. Ако успеем да дадем надежда и едно такова щастие, поне на едно семейство, аз би била най-гордия и най-щастливия човек на света. Стани част от историята. Запиши се за най-голямото кръщене. Тази есен. направи го за себе си. Направи го за всички. Направи го за България. Кампанията е под патронажа на Негово Светейшество Патриарх Неофит. Много сме добри в България да бъдем против, да знаем какво не трябва да се случи. Надявам се да може да ни обвиняват и неща, които сме за. Какво беше контрацепцията, която е навсякъде, хората не са образовани? Да, това е едното. Не показва интелектуалното състояние на нацията и възпитанието. И ценностната система на българина безспорно е рухнала тотално. Това е ясно. Факта, че водим този разговор. Факта, че водим разговор за това дали едни хора трябва да се раждат или не, също не е много добър. Обаче друго исках да кажа третото. Да, безспорно жената има всякакви права, гарантирани в Конституцията и в законите и никой не може да го отрече, даже в някои отношения повече дори от мъжете. Но аз друго исках да кажа, да едно дете се прави от двама души. Аз съм имал случаи, в които жената иска да го махне, мъжа не иска. Той бива ли питан за това нещо от една страна? От друга страна ще ви кажа, аз съм голям манипулатор. Когато дойде една жена да иска да си маха бебето, задължително и го показвам на ултразвука. Пускам и сърдечната дейност. Искам да я смажа психически. Това е много важно. За да се откаже да го маха. И ще ви кажа, около 10 до 15% ги оставят. Една не се е върнала да каже, че е направила грешка. И друго искам да ви кажа. Специално аз пък и вече много колеги това набира и призовавам и другите колеги, които проследяват бременности, защото това тръгна като някаква неформална такава история между нас, акушер-гинеколозите. Жени, които убедим да си остават децата, ние им проследяваме дори в частните центрове абсолютно безплатно бременността. Когато вие сте помогнал тя да вземе това решение. Така че това е начин да... При вас идват ли жени, които ви питат какво да правя? Бремена съм Разбира се, че идват и ние, тези хора, които Бог ни е дал, които да се грижим за тях. Разбира се, че заедно с тях нощно време и раждаме, заедно с тях правим всички неща, които придружават едно такова събитие. Вижте само каква е терминологията ни, да си оставим детето. Това да не е агне да си го оставиш или да го заколиш, бе, хора. Какво е това да си го оставим ли? Изоставени деца са фул. Става дума да си го оставим или да направим аборт. Може ли да ви попитам нещо? Вие смятате ли, че е по-добре едно дете да се роди при родители... Само секунда. Не ви чувам. Смятате ли, че е окей едно дете да се роди при родители, които, например, са алкохолици, наркомани, примерно? Смятате ли, че е окей? Смятам, че е окей. Не съм си задала въпроса до края. Иначе ще направим списък за чиста раса, разбирате ли? Не става въпрос за чиста раса. Проповядвате е фашизъм. Не става въпрос за чиста раса, става въпрос за благоденствието, понеже вие сте свят човек. Деца не бива да се раждат. Става въпрос за благоденствието на хората. За благоденствието. Той и Хитлер се е грижил за благоденствието на хората. Значи, не знам какъв дали става един човек, това? когато не се изучи? Трябва какъв става един човек, когато расте в лоша страна? Ма вие не слушате, можете само да говорите. В този случай трябва повече да се чете, казва отец. Окей, нали трябва да могат да четат, за това говорим. Ето, аз слава Богу мога да чета наистина. Вие ще ме и съм направите... благодарна на родителите ми, че са били готови да ме имат, когато е можело. Да, смятам, че ако родителите не могат да си напишат името на български, не трябва да имат деца. Чуйте, може ли да кажа? Ако сричат, обаче не много добре. И пак е нещо. Моите впечатления... Защото не могат да си напишат молбата за детската язва после. Така е. Изгответе списък. Направо изгответе списък. Ама имам го, няма никакъв проблем. Имам го. Повярвайте ми, и тези, които... Попа се кръси. Попа се моли за прошка за тази жена. Да. Тези, които обикновено не може да сричат или не може да си напишат името, те обикновено казват, аз ще го подаря на държавата това дете и го раждат. Точно това е проблем. Ама ние говорим за тези бели, както да ползвам някаква такава не много приятна... Вървиме малко към някаква такава приятна... Някой ще си каже истинската дума. Да не кажем, да ползваме тази неприятна терминология. Които имат грам мозък, че не могат да се справят и го правят. Решават да го махнат. Да, те не искат да го направят, но се налага и толкова. Чуйте ме, това, че някой
не си е направил труда да учи достатъчно, не си е направил труда да си намери на време работа, не си е направил труда да се стегне и вместо да купонясва, да взима наркотици, да пие и прочие, да си отгледа едно дете, не го оправдава по абсолютно никакъв начин. Нали се сещате, че същите тези хора, които взимат наркотици, са били в лоша среда предварително също така? Или това не ви хрумва? Съгласен съм с тезата, но пак казвам, това не оправдава тези хора. Искам още една тема да повдигнем. После вие се оплаквате, че България не е окей, хората не са окей. Разбирате ли? Не се оплаквам от нищо. И после вие ще обяснявате младото поколение за нищо не става. Според мен никой не чува от Пеца, който казва, че това са две несъвместими неща. Няма да ми дадете да си задам въпроса, аз съм свикнал така в това предаване. Кажете, отче. Не, доктора, искаш нещо да зададеш. Аз исках да кажа, че аз не се оплаквам от нищо. Аз гледам на български. Аз се оплаквам. На българското. И знам, че като отидеш да си напишеш молбата на детето за детска градина, трябва да го напишеш. А не е ли добре да учим самите деца да си пишат молбата или да ги убиват? Да ги раждаме така. Ако се постигне такъв съвършен вариант, в който те се раждат и почват да се самоизграждат, чудесно. Ма още няма такъв вариант. Чакайте, искаше да довърши нещо, човека. Не се оплаквате, че... Аз исках да кажа, че не се оплаквам от нищо в тази страна и не се оплаквам от народа си или от хората. Може вие сте готов за политик, значи? Не, въобще не искам и да ставам политик. Аз гледам от позицията на учен, да го наречем. За мен това население на тази територия, те са като нещо в Петри под микроскоп. Гледам ги от една съвсем различна позиция. С всичките им недостатъци, с всичките им качества, с всичките им грехове. Колко деца се борихте да запишете в детска градина и в училище? Това не е моя работа за Бога. Ма не, това е страшен проблем. За секунда. Там има едни дечица, които се търкалят на това. Искаш ли да ги... Не, искам майка им да им направи забележка. Защото... Все пак ще опитам да задам въпроса, който исках. Искам майка им да им направи забележка, да има морала и мозъка да им направи забележка как се държат деца в общество. Наистина. Искам да задам един въпрос. Тези десетки хиляди аборти, правени в възраст между 20 и 30 години от много жени в детеродна възраст, те имат ли отношение към това, че много хора в по-късна възраст имат репродуктивни проблеми в България? Аз, доколкото знам, по различни статистики, хората с репродуктивни проблеми са над 250 хиляди човека в България. Там някъде, да. Не всички са след... Има ли връзка между... Това означава ли, че тези, които могат да раждат, трябва вместо тях да го правят, защото могат просто? Не, въпросът е дали абортите имат отношение към репродуктивните проблеми. Чакай, ние вече не правим аборти статул, нали? Нека си... Нека доктора да каже все пак. Вижте сега. Между другото, това също е въпроса за вашия избор. Във вашия избор вие намесвате и доктора. Тоест има една такава история, че вие се явявате поръчител, а доктора се явява... Той дава клетва да не прави аборти. Докторе, каква клетва сте дал? Да не правя аборти. По закона на светската държава България. Той е длъжен да направи тази манипулация. Нека доктора все пак да отговори на въпроса на Андрей, който беше свързан с медицината. Първото нещо, което е, че клетвата Хипократовата, която се дава от край време, в нея пише, че лекар никога няма да даде нещо, с което да предизвика аборт. Точка, ние го нарушаваме непрекъснато. Но това е съвсем друга причина, както много други неща, които лекарите, изчакайте ме аз този път да кажа, правим. Да предизвика, да причини се тая, без значение. Въпросът е друг. Около 10%, а може би и малко повече от абортите се усложняват по дефиниция. И не ви е виновен доктора, който традиционно в тия случаи е некадърника, който е престъргал, оставил нещо да гние, не я е изчистил и всякакви други простоти, които слушам по интернет, във Фейсбук или не знам си къде по идиотските форуми. Въпросът се свежда до това. Така става. Щях да кажа нещо, ама до мен отеца, щях да кажа Господ Бог да дойде да направи аборта. Ма той приватен на зъб има и усложнения. Дай да не си вадиме зъб. Спрете се, но не го казвам, нали? Само да довърши тезата. Спрете се малко да кажа. И тези жени се усложняват след това. И аз ще ви кажа, да, медицината напредне и може да им помогне на част от тях, но има една част, в които се оказва, че те просто не могат вече да износят бременност. И оттам нататък приключва цялата история. И тъй като се правят някъде по 50, 60, 70 хиляди аборта по желание срещу 30-тина, може би, по медицински показания, но има жени с по 6-7 аборта, които са правили. Нали? Това не е нормален начин за предпазване от това да се роди дете, което след това може да бъде отглеждано много каже, трудно. Че контрацепцията е най-смисленото нещо. Но що се отнася до вече ситуация, в която има това е. Целият проблем се свежда до това, че за българката аборта е начин за предпазване от бременност. Смятам, че отдавна за българката аборта
2017 година малко странно е това. Аз имам аборт при взимане на хапчета. Да, през 21 век, за съжаление, продължава да е точно така и бройката на абортите го показват. Вярно, че от последните 2 години вече може да правим сравнително по-безопасния медикаментозен аборт в ранните срокове на бременността, но не трябва да се забравя, че и там около 20% застигат отново до хирургическа интервенция под формата на кюретаж. Така че не мислете, че е съвсем безопасно и това е като да отидеш да изпиеш кафе или да направиш нещо. Трябва да се ориентираме малко по малко. Много сериозна процедура, която си има нейните опасности. Финални тези, които да останат като всеки един от вас. Разбира се, традиционно даваме думата и на Алина, която да сподели, какво да кажа, опит или мнение. Работи ли микрофон? Работи микрофон, да. Разбира се. Искам за кратко да кажа няколко неща. Ама трябва да го държиш през устата си. Аз съм първо много вярващ човек. И страшно много съм чела и жития и така. Библията особено съм всеки ден чета по 2 странички задължително. Но сега какво искам да кажа, че когато религията е едно, вярата второ, църквата трето, както говорихме в първи рунд. Второ, когато едно дете не трябва да се роди, има знак отгоре. Той е за инвитро процедурите, когато говорихте. Искам това да кажа, че щом не се получава, според мен не трябва да се прави опит. Вече друг е въпросът дали жената е... Това е зверски силна теза. Ами, това е моето мнение. Щом не се случва, по принцип всяка една жена може да ражда деца. Или щом не може, значи да не се опитва. Може би това е начин да й се подскаже, че не трябва да прави или с този човек дете, или по принцип не трябва. Не е готова, може би. Само последно искам да кажа, че защо жената трябва да е виновна и тя да мисли за контрацепцията, след като мъжът е този, който предизвиква най-често този акт и той иска и след това я изоставя. В крайна сметка той е длъжен да се грижи за жената и да я пази и след това абсолютно. Както правите всички мъже в общи линии. Искам да те помоля за микрофона, защото искам да дам думата на една дама, която през цялото време искаше да репликира Ади. Искам да й дам думата, защото беше много... Заповядайте. Искате да отговорите на... Ами, аз искам да кажа едно нещо. До тук аз съм жена. Нали? Имам право да говоря. Мога да говоря. Аз не съм казала нищо по полов признак. Тук казахте, че мъжете нямат право да се отказват. Да, аз съм жена, имам право, значи да говоря по този въпрос. Да ни караме да се събличите, да проверяваме жена ли сте, нали? Да си имаме доверие. Макар и грозничка, все пак съм жена. Моля се. Вие казвате, че може да правите с вашето тяло каквото решите, тъй като едно дете е част от вашето тяло, той израства с вашето тяло. Това го слушах във ваше предаване с ваше участие по подобна тема. Така ли е? Точно така е, да. Въпросът е обаче, че вие не си правите аборта сама. За това убийство на това дете, вие вкарвате в грях и друг човек, в конкретния случай лекаря. Никога не съм твърдяла, че съм вярваща, госпожо. Значи той се е клел да не прави аборти, но вие се явявате като един поръчител, плащате пари, за да убие детето ви. Друг физически една хипотетична клетва в светска държава. Тази клетва е положена точно в светската държава, тъй като тя е езическа. Ако не ви е ясно, те не се кълнат в Бог, а се кълнат в някакви езически панацеи, хиги и така нататък. Това е светската ви клетва. Той по тази светска клетва се е клел да не прави аборт. Вие го правите физически убиец. Тоест, вие не носите отговорност за себе си и за детето си, не го убивате сама, не го наклъчвате сама. Предпочитам разговора с отчето, честна дума, за жалост. Защото вие не си правите той беше доста по-аргументиран. Вие не си режете бебето на парченца да си го вадите сама. Вие искате да сте под опойка, да не усетите болката, да не разберете това убийство. Госпожо, по време на турското робство, след забременяване са се самоубивали. Дайте да минаме на същото нещо. Това е глупаво. Самоубийството също е... Само още една реплика, Иване, извинявай. Здравейте. С госпожа Ванакиева вече сме имали такъв разговор. Аз искам да ви задам един въпрос. Вие какво смятате за дискриминацията? За дискриминацията ли сте или против дискриминацията? Цялото предаване беше за дискриминацията, Майя, не за аборт. На принцип, примерно, на признак възраст, на признак пол. За образование тя си каза. Аз съм против крайно либералното мислене. Абсолютно категорично. Вие за дискриминацията ли сте или против дискриминацията? Абсолютно категорично смятам, че определени хора, които имат определено ниво на гени и развитие и образование, са над други хора. Да. То искате да кажете, че определени хора заслужават повече да живеят, отколкото други хора. Не повече да се възпроизвеждат обаче. Да, и т.е. искате да кажете, че както Хитлер, примерно, е избивал психично болните, както... Аз съм руска еврейка, тъй че там да речеме, че не съм много за. Да, сега, вие
смятате ли, че е правилно една жена, понеже вие казвате, че това е нейното тяло, тя решава, да избере, ако, например, детето не само е момиче... тя казва, ами това е така. Да, нали? няма проблем. Не само тя ако казва. детето е момиче, тя да реши да го премахне просто защото е момиче. Какво мислите по въпроса? Няма как да стане, тъй като във времето, в което закона разрешава да се направи аборт, трудно може да бъде разпознат неговия пол. Това не е вярно. В 8 седмица вече може да бъде. Това в момента не е верно. Така, последно. В такъв случай, понеже вие казвате, че по всяко време в разрешение от закона срок това може да се направи, т.е. жената може да направи този избор. Вие казахте, че също така на мнение, по-добре е по-рано, по-добре е да има превенция. Въобще не се коментира това. Също така казахте, че жената има право да премахне детето, ако е болно, нали така? Не. А има правото да реши, дали има силите да го гледа. Право, нали така? Значи, Тоест, не знам дали си давате сметка, че над 90% от децата с увреждания се гледат от самотна майка. И ако тя има нуждата и силата да вземе това решение, то трябва да има правото да го вземе. Това казвам. Защо смятате, че това изисква някаква особена сила? Ако това е човешки живот, той трябва да се запазва. Защо не дойдете да видите пред парламента по време на тези протести, за какво става дума? Моля ви, идвал съм и съм участвал в тези може протести. ли да ви попитам аз нещо? Ако вие имате желание, можете ли да се самоубиете? Аз мога да ако вие имате такова желание. Искам да отбележа, че това е личен избор за моето тяло. Момент. За моето тяло. Благодаря ви, радвам се, че се чухме. За моя живот. За съжаление, обаче жената... Обаче, за съжаление, вие не го разбирате очевидно. Обаче, за съжаление, жената е тази, която ражда детето. Значи в такъв случай, извиняйте, че се намесвам, тезите станаха много. Ние тук не смятаме, че имате право да се самоубиват. Ма никой не твърди, че аборта е да си режеш ногтите. Значи вие сте в някакъв трети ринг, ъгъл. Тук не мислим, че имате пример, право ако да се ти имаш желание да се самоубиеш, ти разрешавам да го направиш. Ама аз не желая, защото не съм аз никой, че да желая или не. Има друг над мен, който може да просто би било добре, за това го казвам. Това дали ще е добре или не е друго. Тогава това тя ще прецени, аз дали живее или не. Може ли няколко неща да кажа? За уточняване. Дали може това да се превърне и в финална теза, защото вече хората отново ще дойдат да ни изгонят. На мен това, което ми се иска от цялата тази работа да стане ясно е, че не абортите са начина да се предпази човек от една нежелана бременност. Първо. Второ, няма оправдание от сорта като ще ми е трудно. Нали? И аз така мисля. Трето, няма оправдание и за държавата обаче да не подсигури условия да може да се раждат повече деца. Тук сме абсолютно на тази теза. Абсолютно съм против идеята по някакъв начин да се слага каквато и да е дискриминация, колкото и на тия, които са по-отгоре, да им се иска да го направят за тези по-отдолу. Ще ви кажа, айде погледнем обратната... Чакайте, да направим обратната дискриминация. Представете си, че сте 6 милиарда от тия отдолу и казват тия деца 1 милиард това. Що не ги избием, защото ни дразнат? Това в историята се е случило под формата на революция. Не е много умно. И това обикновено става, когато хората хванат вилите и мотиките и тръгнат. Също по отношение на това, което беше и пред парламента и така, периодично каузите, нали, не съм против каузите, винаги съм за всички добри каузи и така нататък. Случвало се е да видя обаче каузи от сорта като срещу това, че намаляват майчинските или нещо, или не ги дигат достатъчно и седи госпожа, хванала айфон с количка за 2000 лева и казва къде са ми детските надбавки, че нещо не се сещам, защо е с айфон и що е с количка. Нали? Вижте, но това е една друга теза. Българина винаги е склонен, жестоко да се оплаква от немотията си, но да ходи на халкидики да почива и там всяка шеста кола едва да е гръцка. Добре. Ако няма айфон, не може да се тагне, че е била на протест и вие убивате целият клеп от протеста. Сега да дадем и на дамите думата за финалната им теза и ще завършим църквата. Вижте, за мен е базовия проблем, който продължава да има. Първо, слабата култура на контрацепция в държавата, което е категорично политически, ако щеш и религиозен, ако щеш какъвто и да било и медицински проблем. Но обществото със сигурност проблем. Да, това е единия проблем. И другия проблем е, както казах, на 20-ти трябваше едно дете да замине, за да се трансплантира в чужбина с одобрена трансплантация. На 19-ти Министерството каза, няма да заминеш. Това вървя по всички телевизии.
Докато държавата така се отнася с децата си, ще има този проблем. Факт. Сандра. Ами аз също смятам, че най-важният елемент от тази теза е да има контрацепция, разбира се, и тя да е направена по начин, по който да е най-безвреден и изобщо най-здравословен за жените. Оттам нататък изобщо не съм за масовото избиване на хора и смятам, че да се прехвърля тази тема към това е много дилетантско. Става въпрос за крайния случай, в който една жена или няма възможност поради някаква причина, или не иска, което е още по-лошия вариант, или не е в позиция, в която може да отгледа едно дете, което да бъде добра част от нашето общество. Така смятам. Аз не става въпрос нито за убийство, нито за крайни либерални виждания или консервативни, просто става въпрос за крайната възможност на един човек да вземе своя избор за своя живот. Защото, съгласете се, една жена придава в някаква степен своя живот, за да може да отгледа детето си. Вашите финални думи. Целият проблем, добри хора, на това, което говорихме до сега, е в липсата на истинска любов, насочена към другия. Всичко това, което ни се случва, идва от там, че ние насочваме любовта към себе си. И насочвайки я към себе си, ние разрушаваме всичко около нас. Това трябва да се спре в цялата верига на човешките взаимоотношения, които водят до раждане или до аборт. Колкото до предпазните средства, разберете, най-доброто предпазно средство е целомъдрения начин на живот. Знам, че това ви звучи шокиращо. Знам, че това ви звучи обидно. Но това е начин на човек да бъде щастлив, понеже вие говорихте за щастие. Няма начин човек да бъде щастлив, когато е егоист. Това предаване свършва и вие ще се приберете вкъщи и много добре ще го разберете. Знаете ли, че ми е правило впечатление, че в България хората, според Стругацки също е така, се обръщат към вярата, когато са слаби. Дай Боже да произведем силни хора. Напротив, точно обратното. Искам да кажа само едно последно нещо. Мисля, че е най-добре за човек тогава, когато той се научи да носи отговорност сам за себе си. Вие също трябва да носите отговорност за това, което говорихте. Аз го правя. За мен не се притесняйте, не говорете за мен, не ме познавате. Не може да не се притеснява Сандра. Това му е работа да се притеснява. Добре, искам да благодаря. Тук не мога да не се съгласа с отеца по една много важна причина. Значи, и това ще е финал. Морала, ценностната система на българина не е била никога толкова ниска, може би за всичките 1300-400 години. Откакто ни има като нация, не като народност, като популация на тая територия, никога не сме били в морално-етичен план толкова на ниско. Което пък може би означава, че никога. Като си само да ви кажа, че това го говори може... всяко следващо поколение, но може би има Пак идваме до проблема с написване на личното име. Благодаря ви много. Мисля, че така добре ни се получи като за импровизирано. Експерименти са част от нашата кариера. Много добре, би го направил отново. И така, това беше всичко от първото специално издание с Блъсък обратно на ринга. Подкрепа на кампанията на ДНК Направи го за България. Благодарим на приятелите ни от София Ринг Мол, които повярваха в каузата ни и ни подкрепиха. Напомняме, че част от кампанията е най-голямото кръщене в съвременната история на страната. Всички двойки, заченали след 1 януари 2016, могат да се запишат чрез снимка от видеозон, положителен тест за бременност или снимка с вече родено дете. Просто изпратете с хаштаг "Правим го за БГ" в страницата на ДНК във Фейсбук. За всяка споделена бременност ДНК ще дари минимум 1 лев за двойки с репродуктивни проблеми. Повече информация може да научите от дипляните и доброволците ни в мола. Между другото, следващата тема също си добре дошла, защото следващия сблъсък в подкрепата на кампанията на ДНК ще бъде отново тук, София Ринг Мол. Датата е 18 март, а темата е: струва ли си да раждаш деца в тази страна, в България? Благодарим ви, че бяхте с нас и помнете, няма невъзможни неща, така че направи го за България. Благодаря ви. Много ви благодаря. Радвам се, че се видяхме. Благодаря. Благодаря. Дами, благодаря ви. Благодаря. Супер, мерси.